ще живее в този дом. Амин. Дарувай душевно и телесно здраве към това християнско общество, служащи на Тея, бъди във всичко милостив. Помни, Господи, които ни мразят и които ни обичат, слугуващите наши братя. Житието, нека да бъде за полза на всички ваши ученици, да бъдат оградени наистина с Божия страх, да бъдат запазвани винаги, Бог да бди над тях, да им дава по-голямо дързновение в учението и в постигането на добрите спортни резултати. Нека и всички вие, които работите в училището и в общежитието, да помагате с каквото можете за осъществяването на техните мечти и на техните желания. Тук в общежитието те да намират един пристан, в който могат да се отпочинат от трудовете в училище и от спортната зала, както отчета. Да сте живи и здрави, пожелавам ви в здраве и живот, да се радвате на вашите възпитаници и на спортните резултати, които те постигат. Святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Прегрешени наши ги спроси, нех да пети нам ангелско пение. Святи Боже, святи крепки,